С музичка поздравявам всички цигани, турци, българи, които са... Седиш си, пи си алкарнетинче и ослабваш. Да, ослабваш. Наистина. Абе, ние вземем един тиган, да го слоем маслото в него, но трябва да включим тигана. Нещо трябва да стане, че той масло да се топи. Нали така? В тебе също става. То си алкарнетин, кара органи, както те не трябва да работят. Разбираш ли? Те лупени от идиоти, ти са самоубили. Всичко е назобано, всичко е надусано, всичко е гладно, всичко кълно ми продава, там касабие някаква шарлатанка, разбираш ли? Чували с пари! Чували с пари! Те хората направили милиарди, те измрили, ще им пръднат на оная работа. От първия клип ви обяснявам. Не вземайте такива неща. Не пийте стероиди. Не спазвайте хранителни режими. Поне 10 клипа ви направих, се газурих, поскачах Кателин. Кои не разбрахте, че ми е много интересно? Мисли положително. Мисли позитивно. Тя ще стане, бе. Как да стане, бе? Ти къв бизнес се прави, че го направиш, бе, ма. Де така, не се занимава с тая работа, бе, брат. Не се занимава, бе. Момче. Синема аутопсия има. Ти как разбраха от кой умрял? До щаб, мап. Олеле, умираме, почваме. И всичкото се маскира с ръкавици и май пак не сме толкова прости като днес. Дразнеш ма и генерала, и минерала, и всичките. Кобрат Пулев каза, ще дам половината пари от двубоя с Джорджа, като ги спечеля. Що я ще дам, примерно, ако стана холивудска звезда, я ще дам половината. Аз съм космонавт, там дето го в Георги Иванов. Значи аз съм, ако съм войник, и съм войн в българската армия, като стане война, трябва хора да се бия, но те. Ама те, знаеш, голяма... Ама те, ние ще умрем. Какви са ти, когато с медицина ти ще кажеш от кой умрял без аутопсия? Знаеш, ще ми сцепят задника. И ще ме изкарат чудеса. Как? Аз според мен, хората, най-богатите хора, ама горят и богати нека Бил Гейтс. Защото той не... Само вика, че е богат. Сега аз съм банкера. Напират да има свободно избираеми предмети в училището, да влиза предприемачество. Те нямат предмети, бе, ти го свободно избираеми. Въпрос... Да рискува да създава нещо свое. Да продава, да залага имота, да продава кота. Какво значи свое? Значи собствен бизнес. Как бе, той не е твой. Учим да смятам. Примерно, аз вземам 1500 лева, нали така? Тъй. Ти обаче вземаш и тос. Значи хората са кали, имаш крава, пиеш мляко. Ма аз искам. Ти много искаш много работи. Кой дете има да ми дава пари? Знаеш ли само от кого не беше взел? Чекай да се. Да. Знаеш ли само от кого не беше взел? От кой? От Господ. И знаеш що? Защото не го беше виждал. По мое време, като правих бизнеси, не ставах. Аз съм жесток реализм, човек. Разбираш? Аз мразя да приканам сладки приказки. Изброй част от бизнесите, през които си. Тя трябва да правим 100 предания. Аз не знаеш колко ги помня. Мисли положително. Мисли позитивно. Тя ще стане, бе. Как да стане, бе? Ти къв бизнес се прави, че го направиш, бе, ма. Потънявам, светли ключи с теб. И ден на без ни. Говена!